se te la te cattivi, pao, timo, titina. Снявали, снявали, като в сън, всичко се променя вън. През прозорчето сребристо, виждаме врат е бяло чисто. Всичко не се променено, празнично е пленено. Знаем да от тази зима истинска дошла. Нещо тяло много удобно, на книжинките танцува. Губаро крати в земята и натича дървесата. А стъклата с дантели с цветя се бристо бели. Срамежливите бразички клони са навели всички. Падите с нежин кръко крили, на челата и полята, на реки, потоците гриби, на кори, подстайни. Хайте ви, бели пеперути, направете, чего не пустели. Бяла зима с бели преспи, бяла тишина от зви, пътища, градини, къщи, планини и долини. Бели кончета, кваркачи, гонят се безпирна мън, с бели гугли, с бели кони, спят дървета, зимен сън. Бяла зима идва пак, с сейми и пука сняг. Стипе здраво светата на малките човечета. Кани ги, макар и малки, вън на ледени пързалки. Да си играят, да се смеят, зимни песнички да пеят. Дядо Коледа запът се стяга, еленчета в шейната пряга, а джудженца работливи му помага в тази нощ да напълни здарове големия кой. В пъстрата шейна има топки колела, малки кукли и мечета, и маймунки цяла чета със веселата си дружина ще ги пуснем през комина.
do conta da popelil со се голяма трошеина. Со се лечетата брзо ноги, тя нашири двор брой. Защо? Руди става за вас, тя не ни така в този час. И на всяко дете, дядо Коле да руби тя подарък ще донесе. Мили братчета, добрички, чуйте ме сега всички, да останем при децата, заедно с тях края хата, да дочакаме на дядо Коле до шейната. Коледа вълшебна!
прошел, да гледаш не те да как. Мил фокрадеца и притихнал бебешки бял. Намерни снежинки, рисуват картинки, по всеки позор да спа. Къщурки, принцеси, снежни, за весь мешал за зимна бал. Не е ли чудесна хата да блед, гляна с пъстри звезди, да стопли ръка в ръка на приятел, от радост да светиш и ти. Нощта, в която очаква деца да преполнят с подаръци кош, нощта с чудесата вълшебна и свята е тихата коледна нощ. Вече нощен, небесата трепка, небесата трепка, светлите звезди, и дядо Коледа шината, дърпа златните юзди, и елените звезди ще го убедат, приказната зимна вечер, чуй звънчета да звънят. Bye.
За всички вас, елате момичета и вие.